Нямам. Аз на къде гледам? Към нея. Защото аз към тебе гледам. Ако можеш да крадеш умения от един вратар, кой щеше да е той? Ами вижте, като професионален спортист от всеки гледам да попия нещо, което ми ще ми е ползотворно. Кой е най-странният ритуал, който имаш преди матч? Ами нямам ритуал, просто вярвам в себе си и знам, че излиза ми ще се справя с ситуацията. Опиши футболния си стил с име на филм. Може би филма Гладиатор така добре ме описва в живота и на терена. Какво би спортувал, ако не беше вратар? Може би някой боен спорт, примерно борба, бокс, тези неща ми харесват.